of life is open. А, тук ще боли. We shall find your queen there. Да, хорошо, А, чакай, бе, White Knight! Майко, тук ще бъде голяма хубава битка. Сещам го. Нищо каря, малко ще плати. О, те се сбиха. Ужас. Тук в ляна баш, че има нещо. А не, те изкормиха всичко и неща. А, опорът май виждам голям чест. О, тук ще се върнем. Що гониш така усилено, бе? Ай, фани му тук, ако си ще. Е, добре, ще да крача да се. Един за теб. Trap card. Чули, чули? You just activate my trap card. Trap card. Не допустим там до роването, не е човек, те са изкрепали, всичко е. Бе, сега ми е интересно, кой ще е там. Не, не, чудно, да, коя е принцеса. Бе, не ми казвай, че то са монтьора. Бе, чек, що са толкова с гръбе? Бе, моля те, не, не бъди монтьора. Квинза... не е тук. The writings say we could reverse the curse ourselves with a simple ritual. Give me the blood fruit. We shall reverse the curse, then find the queen ourselves. То си мам чуш, че е срещу нас, човече. Си едно се изпика. The old magics. Give me the strength to undo the horrible curse that was passed by the hands of intelligent and super awesome sorcerer. Аз ти как, Весо? Те, той искаше да почисти гората, иначе виж. Handsome Sorcerer. Аааа, хъмръс Нико! Знаех си, аз ти казвам, той много мясъш на него. Ужас. Не, че за това Handsome Sorcerer, какво си е такова? Handsome Jagwe. Не, аз имам пред този дете си се разхожда, защото аз никога не го загледах как изглежда. Това да не казвам такъв, ама... беше ми ясно, само да го почетел канца ми стане ясно, че ще е годния дървар. Ама това не го очаквах между прочен тип. Какъв ретник ми сложи. Аз го очаквах, аз си казвам, то си също не му вярах от самото начало. Беше мега някакъв такъв гарян. Е, за това човек, нали, ай, хубав. Ясно, но не ми изглежда с надежда, ама... не очаквах да е канца на Джак. Аз очаквах, нали, ама... не до така степен, мислих си, че няма го вкарат, нали, в играта. Бей, този направо не му взем. Граната ми е брудър. Ще можеш ли? Бе, аз мислих, че се дигна от... някакви... не, аз нямам. Няма че тези скелети не умрат. Трябва му извадиш носка от гърба, иначе не става. На една чертичка е човек, паднал на земята, няма че. Бе! Блокна ми, че бе! И умря! Това беше много тъп, чече. Това беше много жалко. Бъй, не, сега са побъркаш, че ги е тук гранати, всички, че. Ако не си излея душата, няма да е. Базуката, бе, младеж. Ами аз базуката ги босках, да не мисля, че станаха на един удар. Защото ги бях боскал с ръка. Глеме, ако найте към мен. О, откъв фана Роланд като нагрежда, така си хилой става рота.
сголиме още малко. Път, не ви изчадя от тада. Трябва да се отстраним като дърпаш. Че иначката зад него е си много далеч. Ако то. Бе, интересно тук. О, виж някаква глава е лут. На то са на скелетон, къде не падна. Defeat Ghost King 04. Това е моя първа дичка, майко ме. Главата му едната с... Оооо! Кинг Крон, ай поемай в гърба сега. Единия крал падна от три крала. Ако искаш. Ако искаш, ако искаш. Cool story, бро, я знам какво му кажа. Прати ме едната му кафе, от тук чиж дна. Ние между другото много лошо правим, че повъртим там взари и кулата, виж не мой да наля. Някъде малък скелет има. Знам там, че съм хап, дед ми вкарвам едва в повече пейки. Имаш ли шанс да дойдеш? Само да завърши на кулата, че ще взя. Сега го слагам. Резиствам, че трябва да знаеш. Няма слагам. Еми, мисля, че е нормално пейко, иначе и бах ти бълга ще взе. Рън! Значи... Искам ревенз за куличката ми, ревенз за кулата! You shall see your revenge. Абе, май се отказа. Ари, падай бе, момче. Са главата му. Ай, са главата. А, тук ми взете поля и взимай глава. Кулата ми не става, че кулата ми още му би чалото. Смачкаха. Аре, следващия е, къде си е мишко? Отгоре идва. Сет. Сега се спасе. Скочна само. Бе, добре само наглежда сега. А то по-общо е, че излязал и друга... Не. Супер, бада съм от това. Защо не ми кажа, че спрети? Чай на партия с това. Ами аз май така леко реши да потренирам този газар. Да бягам. Малко амуниция обаче е много
пада. Са прибрат чек кулишката, мисля, да не е повече по таковата. Дадем му грозна труп. Опасна иридиум и пушка. 10. Базука. Тя с пушка има. Ама за базука искам най-кому да спомня. Вейн Назар, последния. Какво зигай, човек? О, паднах, човек. Май, пушката дито е зихе много добра. Само да видим как ще е файер рейсъкато. Нит бакъп. Добре, човек, вече лека по лека свикнахме да ни е хардкор и понамаляхме фундранка. Когато ме е крискова, човек. Ама трябва да го тили с май толкова с фейси, дед някакъв. Вей, пак ли бе? Весо, то се е направо мега нагото същество. Турец парт правим тук по задар. Сега трябва да върши атаката, трябва да знаеш. Warning, badass. Дарах ли го е? Между прочим, тук има шарен, пак да я видим да заредиш амуниците всеки. Айде. Забъркам се го направи да. Грант е по-слаба от мен. Сам харесва огната. Мане, буй, каква е тази базука? А, пушка? Консум 4 ама ти лут ли си? 1000 по 16, бъй, каква е тази базука, отчеш я взимам. Аз не взимам това със слага, че. Аз взимам базуката, защото и аз базуката. Не знам, аз ще я тествам, ма. Но ожега ще да. Абе. Хубай, дай ще я тествам. Дай ще да, ще ги пробвам, пак по-то ги трябва да взем, че го просто това. По-нататък, защото има и ножка, има и слаг. А, това е добре, че я съм, бе. Много патрони, много бързо трябва. Падна. О, два честа, три. Три, да, да. Дебела работа. Воу. Извинявай, тик, изнаглях да се днес го отворя. Майко, той е най-хубав. Айде. Пушката, виж, като подобна е на таз, като моята, обаче е с малко по-малко димич. Това изглежда яко. Назен капан. Явим то всичкото за мен тук, магазин сайз. Магазин. Критик. Бах ти бактерията, чек, стои голямо око. Вземи от другата страна нещата, покажи за едното като ясно. Тя е нещо. Какво е това? Това е още някакъв скелетон кинг. О, тук ще има много да продължа. Че ме в замъка и че ме с... Хура!